Полицейски служители от Нови пазар хванаха водач, който управлявал след употреба на наркотици и друг с временно отнета книжка. Около час след полунощ днес в Каспичан за проверка бил спрян шофьор на Мазда с софийски табели. Зад волана бил 48-годишен мъж от Велики Преслав. Полицаите го тествали с дръг тест, отчетена била положителна за амфетамин и метамфетамин проба. Не е дал кръвна проба за анализ, задържан бил за 24 часа, образувано е бързо производство. От полицията съобщават още, че около обед вчера в Нови пазар бил проверен водач на Ауди с шуменска регистрация. Зад волана на автомобила бил 30-годишен местен жител. Не представил свидетелство за управление, а след справка станало ясно, че шофьорската му книжка е временно отнета.